Здравейте! Ще споделя с вас кои са двата продукта, без които не оставаме, особено сега през есенно-зимния период. И не само. Целогодишно са под ръка. Това е коластрата и спрей за спешна помощ. Спрей за спешна помощ, много пъти съм говорила за него. Той е широко спектърен, освен че помага при кожни раздразнения, при ухапване от насекоми, има кръвоспиращо действие. Това спрейче е много подходящо сега през зимния период, когато имаме настинка, имаме болки в гърлото при ангина. Може да впръскаме в гърлото колкото пъти решим, без да има странични действия, тъй като този спрей е на билкова основа с алоe вера и 12 билки. Може да се впръска в нослето или с пипетка с капки да се впръска в носа, може в очи.